Здравейте, скъпи потребители, но това съм Чинворсби и днес ще игра Counter-Strike с един гост. Представи се, бе. Да, Информагедон BG е това. Чакай. Те, тази няма шанта ви канал. Добре, почвам. Чакай тук. Връщам се като ми заради тук, що трябва да чакам минута и нищо пък ме мързи. Така, продължаваме. Играта тъкмо започна. Така, екшенът е на макс. Тъй ще кръсти епизода, да, екшенът е на макс. Ние ще кръсти епизода Counter-Strike епизод 3, специален епизод с Информагедон BG, екшен на макс. Човек, скнал съм на BG, всичките ми канали са с BG. Не говори такива неща, бе. Човек някакъв застана зад мен и тук пречим да мина. Айде, бе, ще умрях. Не съм мъртъв. Моля да убия от нашите спак. Че ме боли ръката. Да, гледайте колко съм лоялен. Тук почти ми за гипс ръката, пък снимам. Тук гърмят някакъв, аз ще се приближа. Ще го гръмна. Айде, бе, педал. Опа, сняйте. Още ли говорим, бе, човек? И гледай го е, как ме гръмна. Затвори ли ти, бе? Хубаво. Що тъй дай някакъв знак, като тъптам. Връщам са пак, като ми заради тъпта игра. Но, така, пак съм тук, играта ми заради. Този път искам да убия уния, дето ме уби. Тук аз говоря просто много смислено, някой скъртил едната врата. Тъй тук ли се дай знак някакъв? Тянка, бе, аз съм такъв плен паус. Аз памях истинския, защото го слушайте, той е лъжец. Снима с драко на... Така, той ще огромна, дет ме гръмна. Айде бе, убихта. Бих ли това и ти ме уби, бе, идиот такъв. Връщам се пак, като ми заради играта. Така, пак съм тук и третата игра започва. Тук. Да, не го слушайте, ти беше минута и нещо. Ама пак, мърз... На вас, че не ви се гледа. На вас, че не ви се гледа просто как аз чакам да ми заради играта. И какви глупости говори Информагедон. Видя не казах BG този път. Информагедон BG. Да. Хубаво, кажи. Сериозно снимаш ли? Хубаво. На кой го каза? Тук някакви твърчат вратата, аз ще ги изгърмя. Те от моите ли са, бе? И така! Къде ти, бе? О, боже! Божке! Той от моите ли е сега? Аз те... Кой? Бе, ти не избяга ли надолу от съпърната? Да, ръстон са пак, като ми заради. Така, опа, ако не мога да се движа, бе. What the fuck? Тише за епизод, така, надявам се да не ви е харесал. Така, на вечер от мен, Чинворкс BG.